колко от вас изживяха своето детство на площадки като тази. Още виждам белезите, по които мога да позная, че съм бил тук. Зеленият цвят от спрей, с който отсветихме вратите, все още не е избелял или пък паднал. Запитвам се, къде са децата? В любимия ми Пловдив ли съм? Тук идваха по над 20 деца и едвам се разделяхме, за да може всеки един да гони топката и да се забавлява. Място почти нямаше. Глупости! Винаги имаше място за още един от нас. Сега това го няма. Това е само част от площадките в кавички, които можем да видим в Пловдив. Искаме да имаме футбол, а няма къде децата да излязат и да спортуват масово. Природата бавно и постепенно си взима своето, когато е оставено безстопанствено. Децата също ги няма. Те са пред телефона, в мола или пък у дома си, гледайки Netflix или цъкайки на PlayStation-а.